Здравейте, аз съм Веск и сега ще ви покажа как да програмирате на C++. Първо, за програмирането на всички езици ви трябва компилатор. Компилатора прави кода, който сте написали в програма. Съответно за C++ според мен най-добрият е CodeBlocks. И аз не го ползвам. Така. Той е безплатен и може да си го изтеглите от официалния сайт. А пък съответно, ако искате някой друг, си изтеглете него. Просто пишете компилатор за C++ в Google и то ще ви излязат. Така, за да започнем да програмираме, натискаме файл. Чакайте. Файл. Така, New Empty File или Ctrl-Shift-New. Така, за да се оголемим малко шрифта, натискаме Ctrl и плюс и съответно Ctrl и минус или мърдаме скрола. Така. Сега, като за начало ще ви кажа нещо. Тъй като поне за C++ има доста команди, които естествено трябва да се качи в програмата всеки вид команда е нещо такова. И за да не са чак толкова големи командите, се използват определени библиотеки, които да разделят, че отключваш библиотеките по този начин. Момент. Става последния начин. Include. И вече избираме коя библиотека. Коя библиотека да отключим. В случая задължителната библиотека е IOStream, където са най-важните кодове и неща, без които просто не може. Затова винаги отключваме нея. За сега друга не ни трябва. След което пишем using name space stg, точка и запетая. Значи, само да ви кажа, почти всичко в информатиката тук, т.е. на C++ в този език, за всеки ред завършва с точка и запетая. Казвам почти, защото зависи, вие ще видите, че на някои места, като това include IOStream, не го ползваме. Но на практика всичко в самите функции. А функциите, ето сега ще направим главната функция. Без главна функция, която е main функцията, и се пише така, в такива скоби. Така. Ето в тези скоби се намира тялото на функцията. Това е името на функцията. В случая задължително трябва да има main, главната ни функция и така. Това using namespace std точка и запетая по принцип е действие за функция, само че вместо да го пишем на всяка функция постоянно в началото, може да го напишем само веднъж и то там. Както и тук също не слагаме точка и запетая. Ако сложим точка и запетая, ние прекъсваме функцията. Просто все едно я няма. Просто няма какво да види. В смисъл, слагаме точка и запетая и просто всичко тук отпада. Така, затова нямаме. Но при повечето редове тук има точка и запетая, зависи вече когато ползваме цикли, ифове, които всъщност не са толкова сложни неща, но все пак там няма точка и запетая. Нали, защото тогава също, както при функциите, ще се изгуби смисъла и ще се прекъсне. Така. След това винаги, макар че имаме тук затваряне, нали, с тая скоба, голямата, винаги трябва да напишем return 0 или 0, 1, нещо такова. Защо 0? Защото когато имаме само main функция, то ще е return 0. И return всъщност се ползва
какво да изведе, да или не функцията, защото когато ви покажа и други функции, то винаги първо се чете main функцията, дори тя да е написана на последно място. След това тя вика, ще ви покажа как, тя не вика, така да се нарече, някоя друга функция, която вече там ще изведе 0 или 1 за съответното число от main функцията, което е зададено в другата функция. Общо взето объркващи неща, но както и да е. И то ще изведе 0 или 1 и ако е 0 еди какво за да направи, едно друго там. Така. Но main функцията общо взето и трябва 0. Зависи вече за какво, но защото може да се наложи пък функция, друга да вика main функция, което по принцип не е съвсем добре, но както и да е. Не, че не е добре, просто рядко се ползва и така. За сега ползваме return 0 и това го запомнете за край. Така, сега ще направим програма, с която да изведе hello и така. Значи, за извеждане на текст се пише cout. По-малко. И вече като искам да изведем точно текст, а не стойност или нещо, в кавички. След това можем да поставим точка и запетая тук, с което ние свършваме. Тоест, на практика cout означава, че действие започва писане. Преди всяко, чакайте сега. Така, cout, с него започваме действието за писане и преди всяко такова действие трябва да има ето такива. След това какво се изписва и това. Така, ето ги изписаните, ето ни го изписаното. След това, ако искаме да запишем още нещо, между което естествено няма да има интервал, но все пак, ако искаме интервал, просто тук ще сложим интервал, но както и да е. Така, записваме пак, само че естествено не е след точката и запетаята, ами там. И каквото друго искаме да записваме. Например, за да дадем на нов ред, пишем endl. Опа, без точката. Така. Което всъщност ни дава, че следващият текст ще е на нов ред. А когато два пъти напишем cout_endl, тогава ще има един ред разстояние, естествено, между двата текста, които ще са. И всъщност така можем да си пишем колкото си искаме. И не е проблем отново да напишем каквото и да е след това. Като това е. Сега, за да стартираме компилирането на програмата, натискаме Build and Run. Но в случая аз записвам, така че F9 просто ще бъгне и зато и така. Добре, някъде, където и да е. Винаги трябва да го напишем с разширение CPP. Защото на практика C++. Това PPP, ето откъде излиза, пък на практика C е малко по-различен език. И CodeBlock е направен за C, само че работи на C++, когато напишем CPP. И така ще... И си избирам някакво име, каквото и да е. И записваме. След което то сега ни го компилира. И разчлагаме така. Ето, hello, изведе ни го.
И когато, ето тук ни го пише press any key to continue. Така. И както ви казвам, ако напишем, да, както виждате след компилацията вече всичко се отцветява, което е доста добре. Hello и ND отново. Макар че вижте, може и без ND, защото така да, аз този път без да искам цъкнах F9, ама нали съм се свикнал. И ето виждате, че тук, когато няма ND, между редовете няма място. Но, когато сложим ND, така, между редовете има място, защото на практика, за да изпише това, което по принцип не че не може да се махнем, това после ще го учим, както да е. То винаги това си е на нов ред, но ако на практика се едно извежда сяот преди това, сяот ендел, и ние когато сме сложили ендел, стават два ендела и така оставаме един ред. Но пък с 3 ендела ще са 2 реда. И така. И т.е. ако сложим още веднъж NL. Така. Виждате, 2 реда са това. Чакайте. Ако не виждате, малко по-добре вижте сега. Това са си 2 реда. Той и той. Еднакво са чертите, тъй че така. И още взето това беше. Надявам се да съм ви помогнал. Не забравяйте да се абонирайте, харесвайте ако искате още клипове и до скоро.